Черквата Свети Спиридон е построена през 1856 година. Това е времето, в което България е в пределите на Османската империя. За да се построи храм е било необходимо да се вземе решение от турците. Местното население събира средства за откупуване на разрешението. Според тогавашните изисквания църквата не трябва да е по-висока от обикновена селска къща. От тук насетне започват и трудностите за набиране на средства за построяване на храма. Хората се събират и взимат решение всеки да се включи кой с каквото може. Църквата е изградена изцяло от камък, добит от местността Козяк, с труда на местните майстори. По-късно е изографисана, взето е решение църквата да носи името на Свети Спиридон. Той се смята за покровител на бедните и нуждаещите се, болните, хората с финансови трудности, тези, които търсят справедливост или изход от трудна ситуация. Често го наричат светецът, който обича да помага. Храмът Свети Спиридон в село Алдомировци е типичен за селска църковна архитектура. Скромен, но с ясно изразено духовно присъствие. Единствената енорийска църква с това име се намира в село Алдомировци. Първият местен свещеник е Спас Величков. Той създава първото килийно училище в Алдомировци. В него са се обучавали само момчета да четат, да пишат и основите на християнската религия. Друг местен свещеник е Димитър Григоров. От къща на къща минават с волска каруца, в нея всеки слага каквото има – боб, картофи, жито, царевица и други. Тези продукти са продадени на пазара, а парите от тях се влагат в строежа на църквата. Първият местен свещеник е Спас Величков. Той създава първото килийно училище в Алдомировци. В него са се обучавали само момчета да четат, да пишат и основите на християнската религия. Друг свещеник, който дълго служи в църквата Свети Спиридон, е отец Памфилий, който преди това бил монах и му се присънва, че ще служи в църквата Свети Спиридон. Тогава не е знаел, че в България съществува такава църква, но по-късно съня му се сбъдва. Дълги години църквата е тясно свързана с живота на местните хора.